Здравейте, това е вашата платка, господин Колев. Свързахме към нашата мрежа и от тук я пингваме с вашата карта без промени. Ето, бутнала е до край. Проверихме и само адреса, който е 1.60 и я пингваме с големия пакет 4K 4096 байта. Няма никакви проблеми при нас. Сега ще го прекъсна да видим статистиката. Ето, 347 пакета, 0% залога. Ето, сега ще ви демонстрирам, че това е платката, пак ще я пингваме. Сега ще изключа етернета. Ето. Сега ще го включим пак. Включваме го. Ето, пак почва пинга, така че това е платката, това е адреса. При нас няма проблем.